Когато гардероба ви има рафтове и няма чекмеджета или има едно-две чекмеджета, сигурно вече сте установили, че на рафтовете доста трудно се създава организацията и по-скоро трудно се запазва. Тогава всъщност е много добре да използвате органайзери, когато имате рафтове. В този случай, независимо колко много ви е харесал някой органайзер, не бързайте да го купувате, защото размерите на всеки гардероб са различни, варират, височините, ширините, дълбочината и ако не купите подходящия органайзер, вместо да ви помогне, той ще ви попречи. Затова вземете първо размери и помислете какво ще държите в това пространство, защото не всяка дреха се нуждае от органайзер, за да запазите реда в гардероб си. Ако ще държите чаршафи, кърпи или суичери, пуловери, такива по-дебели дрехи, които могат самостоятелно да стоят, то по-скоро не купувайте органайзери. Но, ако все пак искате да купите органайзер, вземете си размери. И другото нещо, което е важно да знаете за органайзерите, че те имат различни дълбочини. Ето този е доста плитък, той е подходящ за по-тънки дрехи, за спортни дрехи, така че той има своята функция, но зависи какво ще слагате вътре. Другия органайзер е доста по-дълбок от този, почти 2 пъти. Той е удобен повече за рафтове, които са по-високи и за дрехи, които имат нужда да бъдат поддържани по-сериозно, а не да климат и да не изглежда много красиво в органайзера. Така че имате няколко варианта, а когато сте на рафтове, слагайки органайзер, вие имитирате чекмедже и по този начин ги правите и доста по-функционални и успявате да създадете добра организация. Много е важно, начинът по който обаче и ще сгънете нещата, които ще слагате в органайзера, но за това ще си говорим в следващото видео. Аз съм Калина и организирам домове и работни пространства. Ще се радвам да ти помогна да организираш и твоето пространство. До скоро! Аз забравих да ви кажа, всъщност, за бельото и чорапите, че едни от най-добрите органайзери са ето тези на една италианска фирма. Можете да направите какъвто си искате тетрикс да подредите в чекмеджето си, така че да отговаря на вашето количество бельо, да го подредите красиво, да го разделите по видове и ако става бъркотия, то да е само в кутията, не в цялото чекмедже.